Така, здравейте хора, аз съм Xero и съжалявам, че толкова дълго време не съм снимал. Чакайте малко да усиля. Не знам как ме чувате, но сега е време за извинения. Съжалявам, че не снимах толкова дълго време. Второ извинение. Съжалявам, че не снимах на CSGO. Трето извинение. Съжалявам, че Емилиан е тапанар. Ето. Да. Така. Окей, четете внимателно. Аз нищо от това не съм направил. Значи тук според. Ники, излизай бързо. Защо? Бързо излизай. Готово съм написал аз. Ама от целият са. Готово. Чаки. Какво? Сега излизам. Какво има? Не мога сега, имам рожден ден, имам гости, не мога да говоря. Значи той няма рожден ден, той ми е казал кога му е рождения ден и лъжи за излезна от апцата му да ми махне самия такова. Добре, продължавам. Един фърда иска да види нещо. Окей. И да проиграем малко, зато и. Идва чак от Германия, после може ли аз пак да ме види. Да, спокойно. Ники повече няма ми играеш. Знам кой се опитвал да направиш. Сорка, ама. Човек, исках да пратя на един фъра едно нещо, ама по грешка ти бях копирал първото вчера и ще ти пратя пак. Значи, аз от вчера си бях копирал първата, която вече е сменена, за жалост, иначе бих пак влезнал. Вчера бях копирал първата, за да му влезна в фацето и, нали, да му влезна в фацето, вчера ми е била копирана по някакъв начин. Още ми е била копирана от вчера. Брат ми седи цяла нощ на компютъра и то си останало. И на сутринта, нали, копирах нещо, което исках, не копирах нещо, което исках да пратя. И по грешка му платих АЦЦ-то, му пратих първата на АЦЦ-то. И после трябваше да правя всичко, да сменям първата. И той си помисли, че аз съм го базикал. Да, и продължавам там. Не ме, цензура, искаш да смениш паса, вляза в сифаевето и видях. Не брат, исках да напиша, но написах не брат. Заявка за сменяне на пас. Да, цензура, не ме. Кой те е карал да ме лъжиш, а? Настройки за сменяне на паролите, направи го. Брат, не ме лъжи. Имам всичко на запис. Има настройки, никой да не ти спами, да не ти сменя пас. Не дей лъга. Направи го, пълна са човек. Стига бе. Повярвай ми, няма стане, хич не ми пука. От вчера бях копирал паса и брат ми цяла нощ е седял и искам да пратя едно копното нещо, ама направих да го копирам. Стига лъга. И от вчера, нали, пас ти беше копнат по-лъсно. Няма мен, имам заявка. Стига лъга като тренер. Знам, че искаш да смениш пас. Не, има проблем. Какъв проблем? Не става мой. Аз никога няма ти го дам. И до тук свърши. Преди 2 часа. И кога го е? Да. Малко преди да почине. 4 минути махнат. Като и това беше пълен тапанар. Не в нашето семейство. Татко купи 2 гроба. Да, някой май ми писа нещо. За мама. Завещанието изрично се казва. Не ме интересува. Мама не е била на себе си. Може би не е знаела какво говори. Ако е искала да бъде кремирана, защо е оставила татко да купи 2 гроба? Искането ѝ е конкретно. Желая преди да бъде разпръснат от моста Роузман. Добре. Моля? Значи, хора, се върна. Че мама го е писала. Значи, пишете в коментарите какви игри искате да играем. И да, след малко. Коя е тази Люси Билей? Така, хора. Значи, сега ще ви покажа един канал.
Не знам дали... It's Crazy Alex. На. Може да е по италиански. Виждате го? Добре. Майка ми беше италианка. Няма значение. Добре. Продължете. Intro for Haters. Хайде да Това отворим интро сейфа. съм го видял в топ 10 най-яки интрота. Това интро съм го видял в топ 10 най-яки интрота. Това интро съм го видял в топ 10 най-яки интрота. Както и това интро в началото. Само надписа Алекс е сменил. Той на 2-3 subscribers. Виждам ли си тези снимки на мама? Значи добре. Препоръчвам ви, самия си направите интро, не да гледате топ 10 и да теглите букуци, които не си стрували да теглите. Добре, мисля това да бъде този клип, надявам се да сте го харесали. Харесайте клипа, ако искате Емилиан да ми върне канала, да ми върне адста, така че да играем двамата. И аз все пак още не знам защо не ми вярва, макар че брат аз ще повярвам на всичко, като взех канала. Даже и 10 000 щях да му вкарам в канала преди няколко дена, но добре, че се размина. Да, и чао. За парцела, който обеща